Най-правилното за антикорупционния закон е да се мине през процедура, която да даде възможност за по-широко обсъждане, каза във Варна председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той обясни, че работната група, която е сформирана от министър на правосъдието Цецка Цачева, е дала възможност да участват активно всички неправителствени организации и институции. Цветанов допълни, че между първо и второ четене на антикорупционния закон ще има сериозна дискусия и ще бъдат взети, ако има, и добри предложения от законопроекта на БСП. Аз съм убеден, че ако погледнете внимателно и прочетете законопроекта на БСП, който лансират и който обсъждат, около 70-75% той е механично преписан от този, който в момента се обсъжда от страна на ГЕРБ. Така че от тази гледна точка тук не искаме да претендираме за авторство, а ние винаги сме били за диалог. И аз съм убеден, че когато влезе в пленарна зала, ще видим кой от законопроекта ще събере най-много гласове, дали ще бъдат прияти и двата, дали ще бъде прият само този, който е на Министерски съвет. Но съм убеден, че между първо и второ четене ще има действително сериозна дискусия и ще може да бъдат взети, ако има и добри предложения, които се предлагат за законопроекта на БСП. Ако всички парламентарно представени партии спазят отправените в петък в Народното събрание послания, България ще има силно председателство на Съвета на Европейския съюз, каза още Цветанов. По негови думи, лидерството на премиера Бойко Борисов по време на подготовката за председателството е гаранция за това, че гласът на страната ни ще бъде чут в Европа. Председателството ще бъде много силна емблема за страната ни. И лидерството, което има премиера Борисов, както във вътрешно-политически план, защото за да бъде избран за трети пореден път министър-председател на България Бойко Борисов от една политическа сила, това означава много. А що се касае до усилията, които полага премиера Борисов за това силно председателство, което предстои на България, мога да ви уверя, че министър-председателя се очерта като един истински лидер и съм убеден, че с това, което направи правителството, да можем в приоритетите на триото Естония, България, Австрия, в председателството да фигурират Западните Балкани, това е много важен акцент за региона, за сигурността, за стабилността и аз ви уверявам, че силният глас на България се чува с лидера Борисов и с парламентарното мнозинство, което имаме днес в България. Цветанов коментира и случая с отвлечения преди 4 дни Андриан Златков, като подчерта, че въпреки внушенията е убеден, че няма да има връщане на наглите. Той припомни, че групата е била разкрита при управлението на ГЕРБ и похвали МВР за решението им да дават по-оскъдна информация за случая, за да се съхрани живота на момчето.